Камера. Опа, камера ли че? Да. Също ще свириш. Еми, ще почвам едни видеокурсове. Стали? Да. Къде езици? Аз направих страшна простотия. Мисля да си купувам една камера от едни левчета за 100 лева. Отивам в Технополиса, има е същата, обаче с 2 години гаранция. Почвам да гледам аз нещо, разбрах, че трябва да гледам разни параметри там от един фотоапарат и исках да има камерата на Full High Definition 1920 по 1860 да има не 30-60 кадра в секунда. И разбрах, че трябва да има 4K, за да го има това нещо. И тъй, че по новите камери. Видях една с 4K, пак така фалшива, жената се е доста, че я вземам. И аз се взимах и вечерта едва ми то ми се разминава звука. И на другия ден обадих се на моя брачет. Те всеки ден докарват, даже в неделя такова, че и снимат.